Размисли полунощ. Коя съм аз? Какво съм била? Какво ще стана? Израснах без баща, без твърдо мъжко рамо и все сама, създадена с любов, а от любов лишена. Мъчих се сама да се възпитам, да се изградя стил и мания. А станах една от всички и ничия безлична. Да уча, но защо? Работех пак без смисъл. За пари ли? Не. За подаяние имам нужда от любов и грижи. Това е всичко. Просто малко топлота, за да не изстине сърцето ми, за да има смисъл да топти. Влюбих се, но беше миг кратко, вечен и както несъвместими са тези две думи, така безсмислена бе моята любов, аз пак загубих. Вече 17 години се губя. Семейство истинско, баща, приятели, чувства, а сега и здравето си. Какво ми останали? Почти нищо. Едно разбито сърце, което иска просто малко топлина. Омръзна ми да бъда все сама, сред книги, сборници, задачи, пусть приятели на дискотека и кафе, а все сама. Омръзна ми аз всеки да обичам, никой мен. На всеки да помагам и съвет да давам, а пак сама с проблемите си свои да се справям. Омръзна ми да чакам и търпя, да търся в човека човека, а да намирам черви и смрад. Омръзна ми да съм сама. Уж съм всички, аз никой. Уж приятел, аз използвач. А тебе всеки няма. Омръзна ми. Аз просто искам да минеш някога край мен и да ми кажеш: здравей, приятелко, обичам те наистина, ела с мене. На 17 годишните. Аз съм хубава, млада, 17 годишна. Аз съм толкова млада за пръв път до днес. С любов и усмивки аз всеки дарявам, щастие търся, откривам приятел. На своето минало чертата поставих, започнах на чисто и ето сега спомени глождат сърцето разбито и ужасно боли ме, и ужасно боли. Казват, умиране има, спасение няма. Не вярвам, това е лъжа. Бъдещето приканва и чака ни всички по своя красив свят от цветя. Аз съм хубава, млада, 17 годишна. Аз съм толкова млада за пръв път до днес. И отново усещам любовник, я полах и отново съм на крака.